Здравейте, драги приятели на здравословното хранене! Ще ви представя рецепта, в която продуктите са следните. Зеле, в случая тази зелчица така изглежда мъничка, но е много, много хубава, защото е чиста, отгледана, за да бъде подарена в село Жеравна. Една от най-хубавите храни е тази, която бива отгледана, за да бъде подарена. Бамя, може би знаете, или пък може би не знаете, но бамята е много вкусна и приятна сурова. Разбира се, дръжката се маха. От години използвам в салати, в ястия. Сега и в тази салата ще използваме. Покълнала елда. Това е елдата от миналия брой. На следващия ден или на последващия. Вече се виждат кълнчетата и пораснали са. Предния път беше само надула се. Сега вече има бели кълнчета. Домати, малко лимон, съвсем малко, защото домата е достатъчно кисел, но пък от друга страна зелето и елдата поемат. Ленено семе, което ще смелиме, чубрица, също домашна от Жеравна, и червен пипер. Рецептата се състои от два компонента. Салата и сос за салата. Така става едно хубаво, пълноценно ястие. Нека да започнем с сосчето. Така, виждам, че трябва да включа блендера, за да... Започнем. Първо слагаме лененото семе. Затваряме блендера, пускаме и... И готово. Лененото семе вече е смляно. На брашно. Това действие може да го направите и с кафе мелачка. Така. Слагаме елдата, но я слагаме само в единия край на блендера, защото в другия ще сложим домата, за да може да се смели по-лесно. Може би половин домат ще стигне. Така, срязваме го, за да може да го поставим от другата страна на елдата, така че като пуснем блендера да завърти и елдата и домата. Такъв е принципа, дори в случая можех да сложа отдолу само домата, за да може него да го разбие на сос, на доматен сос и после елдата по-лесно ще се смели. Така, да изсипвам буркана. Сурова, покълнала елда, доста е приятна. Така. Това ще го оправя извън кадър. Следва малко лимон. Един резен, който ще обеля. За да го сложа целия в блендера. По желание може и да изцедите лимонов сок. Слагаме червения пипер, чубрицата и
смиваме сосчето. Виждате, единият домат остана малко по-отгоре, затова сега ще го набутам, понеже по-надолу, за да може да го смели и него. Този брой пък не си взех буталото. Така. Така. Сосчето е готово. Отваряме. И след като нарежеме зелето и бамята и домата, ще го умесим. Започваме с рязането на зелето. Зелето е ценна храна и е хубаво да го ядем, когато го има. Особено ако е българско и прясно. Така. Сега ще сложа малко домат. Ето това парче, което ни остана. Явно до другия няма да стигнем. Така. Слагаме домата. Сега нарязваме бамята. Както ви казах и в началото, махаме опашките и я режем на кръгчета. Разбира се, е добре бамята да бъде крехка и свежа, за да е по-приятно. Особено ако за пръв път ще опитвате сурова бамя, ви препоръчвам да намерите една много хубава бамя и така да започне вашето познанство с нея в суров вид. Тази в момента не е най-крехката, но е иначе вкусна бамя. Нарязваме още малко. Сега ще объркаме. Стана една хубава салата. Разбира се, може да се сложи още бамя, още домат, така като гледам той се, вижте, малко се поизгуби. Но, нека първо да сложим соса. Лененото семе малко го е стегнало и има нужда
да се гребе повече. Не е течен. Ухая на чубрица и на червен пипер. Така. И сега следва объркването. Разбъркваме салатата. Ще сложим още домат, защото мисля, че ще се получи доста добре да стане малко по-водниста и малко по-доматена цялата ни гозба. Забелязал съм, че лененото семе и зелето така чисто вкусово добре се съчетават. Това е един добър метод за употребяване на ленено семе като добавка към салатата. Ставало е въпрос в друго предаване за това, че в здрав живот предпочитаме да използваме не екстрахирани мазнини от типа на оля, зехтини и всякакви други масла, при които маслото е отделено от ядката, а предпочитаме цялата ядка, защото в нея съчетанието на емулгаторите, маслата и всички други съпътстващи вещества дава тази ценност, че всичко става много по-балансирано, много по-лесно смилаемо и много по-здравословно. Както се пее в българския веге химн на Ел Фригано, омазнявам само с цели храни. Темата е разисквана в здрав живот. Споделяли сме и отказ от беседа от учителя Петър Дънов за това, че той казва, ето шарлана, ако ми трябва шарлан, ще си взема орехи, слънчоглед и тях ще слагам в яденето. Е, ние се опитваме това да го правим и в рецептите. Сега взехме ленено семе и него го сложихме в тази гозба. Така, вече е готово. Малко ще украсим. Това е важна част от всяко приготвяне на храна. Ще украсим, като ще сложим малко отгоре кръгчета нарязана бамя. Даже още. Ето така. Готово! Ето може да видите резултата ни. А сега следва и дегустация, която само аз ще мога да направя, а вие също може да направите, ако извършите това действие, което до момента и аз извърших. Уха е много хубаво. Зелето чувам, че нашепва старопланински легенди от Джеравна. Доматите разказват за индианските мистерии. А подправките напомнят за вкуса на живота. Получило се много добре. Да, зелето с червения пипер и щубрицата станала като една яхния, но сурова, с всички витамини и ензими. Освен това, елдата е покълнала, което още повече увеличава полезните вещества в нея. Така че, да ви е сладко и на здраве!
До нови срещи!